Портиерът ми отвори вратата, понеже ме е познала. Да, портиерът е интелигентен човек. Дай ми ключовете. Дойдох, защото искам да те попитам нещо. Какво? Наистина ли си влюбен в мен? Ти как мислиш? Нищо не мисля. Нищо ли не подозираш? Ще ми отговориш ли или няма да ми отговориш? Какво да ти отговоря? На въпроса. Какъв беше въпросът? Добре, не ми отговаряй. Все пак ти дадох възможност. Почакай. Ключовете. Не си отивай. Обичам те, Ева. Обичам те до полуда. Алто, стой. Кажи ми, какво има под кърпата? Каквото Бог ми е дал. Не ставай глупак, питам за дрехите. Нищо. Тогава по-добре стой далеч и бъди кротък. Ама, сигурна ли си? Не. И точно за това по-добре не се приближавай. Но аз умирам да те целуна, Ева. На място? Стоп. Какво, страхуваш ли се от мен? Не, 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 от теб, а от себе си. По-добре е да се разходя малко и ще се върна, когато се обличеш. Моля те, ключовете. Да. Наистина ли ме обичаш до полуда, красавец? Наистина. Мисля, че падна. Евроком представя Андрея Дълбока в аржентинския сериен филм Черната перла. Сценарист Енрике Торес. В главните роли Габриел Корадо, Мария Роса Гайо,
участието на Хенри Сака, Норберто Диес, Джино Рени, Мария Пия, Едуардо Сапак, Мили Стегман, Хорхе Делия и Сесилия Мареска в ролята на Рената. Режисьор Николас Делбока, 131 епизод. Готово, можеш да влезеш. Казах ти да се облечеш. Това включва и ризата. Добре. Така добре ли е? Скъпа, любов моя. Иска ми се винаги да беше така. Не искам да воювам. Не искам да те наранявам. Не искам и ти да ме нараняваш. Обещай ми, че повече няма да се караме. Че бизнесът няма да застава помежду ни. Никога вече. Обещавам. Обичам те. Какво има? Целувам една жена, за която не знам дали ме обича или ми се подиграва. Обичам те. Обичам те, Томас. Обичам те много. Обичам те целия. Хайде, повтори го. Кажи ми, че ме обичаш до полуда. Луд съм по теб. Луд съм, Ева. Обичам те. Да, обичам те до полуда. Нямаш никакво право да се бъркаш в живота ми. Моля те, не се нервирай. Питам, защото искам да ти помогна. Проблемите, които имам с госпожица Хелен, са си лично мои. По-добре не се бъркай. Тази вещица не ми вдъхва доверие. Щом изпълняваш желанията и това няма да е добре. На моята възраст нямам нужда някой да ми казва кое е добре и кое не. Разбрали? Първи да си гледаш твоята работа и не се ровичкай в тайните ми. Никога вече. Ясно ли ти е? Никога. Веднага напусни стаята ми. Русалия. Веднага. Никой. Значи никой не притежава повече акции от мен. Да, никой. Вижте, тук са отбелязани точните проценти. С капитала, вложен от ваша страна, вие придобихте 30 на 100 от акциите, които бяха собственост на Алварес Толедо. Междувременно останалите 70% се преразпределиха между предишните акционери. Тоест, Ева разполага с 28%. Русалия с 17,5%, Малвина и Елия с 8,4% всеки един, а аз с 7,7%, иначе казано, запазена е предишната пропорционалност в разпределението. Това значи ли, че на практика Нерта
е моя? Не, не, не е точно така. Но вие дърпате конците. Излиза, че за всичко, което се прави в предприятието, първо трябва да питат мен. И аз мога да решавам дали да го правят или не. Съвършено вярно. Но тогава защо не е така? Само веднъж съм стъпвала в нерта. На мен никой нищо не ми казва. Нямам никаква представа с какво се занимава там. Предполагам, че никой не подценява моето положение. Мисля, че не е било преднамерено. Предполагаше се, че не проявявате интерес. Все пак сумата се възприе като заем. Не, забрави за заема. Ще послушам съвета ти. Не, не, не искам никой да ми връща заема. Очарована съм от идеята да стана могъща бизнес дама. За днес беше достатъчно. Трябва да си вървя. Да не съм луд да те пусна. Така ли? Сега ще видиш. Не, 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 госпожице, дължи ти ми нещо. Не помниш ли, че ти показах резултата от изследването си? Но това беше много отдавна, минало, свършено. Сега започваме всичко от нулата. От самото начало. Не, Ева, чакай малко, много те моля. Кажи ми, защо го правиш? От какво се страхуваш? Аз ли? От нищо. От какво бих могла да се страхувам? И аз това се питам. Освен това, защо дойде, щом като веднага си тръгваш? Дойдох, за да... Нали сам видя? Дойдох, за да изясним всичко. Кое всичко? Това, че сме сгодени. Сгодени ли? Със специалното участие на Патрисия Кастел в ролята на Бланка и Вивиана Саес в ролята на Ана Мария. Фантастично. Много повече, Хелен. В качеството си на най-крупен акционер можете да претендирате за президентство на фирмата. Точно така. Искам да бъда президент. Кабинетът на Ева ще стане мой, нали? Разбира се. Аз бих могъл да стана ваш съветник. Да ви помагам в управлението на предприятието. Може би. Нерт има своите особености и тайни. Повече от 30 години тя участва на пазара и за щастие аз познавам неговите тънкости. На практика за мен няма тайни, аз съм роден в предприятието. Така че ако проявявате интерес, бих могъл да стана вашият най-верен сътрудник. Двамата заедно ще го управляваме много добре. Може би. Всичко е възможно. Трябва да си помисля. Обмислете го добре, Хелен. С вашите и моите акции бихме могли да се обединим. Е? Чакай, сега свършвам. Моля те, бе, какво толкова пишеш? От един час и забола глава. Остават ми още две думи, ще ти го покажа. Сядай, ако обичаш. Готово. Това е уставът на нашия годеж. Какво? Ами да, уставът. Това, към което и двамата трябва да се придържаме. Ти си луда. Искаш ли да ми бъдеш годеник или не искаш? Да, да, разбира се, искам. Добре, тогава дръж се прилично. Сядай. Започвам да изброявам условията. Първа точка. Вярност. Да не се поглежда, пипа, пожелава и помисля за никого от противоположния пол. При никакви обстоятелства, място и време. Защото иначе скъпи, и това в скоби, онова за мъчетето и за Лорена Бобит, което ти бях споменала, ще влезе в сила. Фраз!
Всичко ли е ясно? Да, да, да. Съвсем ясно. Продължаваме. Второ. Да не се забравят годишнините на годежа, състоял се в деня Хикс на лето 1990 и... Знам, че момента не е подходящ за приятелски разговори, но въпросът е изключително важен за мен. Дойдох да те информирам, че ще претендирам за президентството. Кое президентство? На Нерта, уважаема. Каква е тази щуротия? Не е щуротия. Прегледах документацията заедно с юридическия си съветник и стана ясно, че съм собственик на 30% от акциите, което ме превръща в най-крупния акционер. Така се нарича, нали? Това е нечувано. Вас трябва да ви затворят в някоя лудница. Не, скъпа. Нещата стоят точно така. Ако не вярваш, попитай внучката си. Това е невъзможно. Невъзможно. Вие сте пълна некадърница. Откъде ви хрумна? Излишно се ядосваш. Ще оспорвам президентското място и още много неща. Искам да изляза от тъмнината. Искам веднъж завинаги да се покажа на светло. Не! Няма да го позволя. Само се опитай. Всичко е законно. И като си помисля, че стана възможно благодарение на перлите, които получих заедно с люлката, това бебе наистина се оказа страхотна сделка за мен. Гениална. Девето. Задължителни, ежедневни и продължителни посещения. Определяне датата на годежа, когато ще се направят съответните постъпки по светосването. Десето А. Пълно въздържание от сексуални отношения под всякаква форма, време и място, до деня на фактическото осъществяване на гражданския и църковния брак. Не, не, не. Това е същинска диктатура. Потъпкване на човешките права. Трай, бабо, за хубост. Нямам нищо общо с никакви баби. Не искам никоя друга. Аз искам Ева. Ева! Продължавам. Закариас? Извинете. Закариас? Кой сте вие? Какво криете? Защо заплашихте онази жена, че ще я убиете? Дванайсет. Да се избягват насилието, обидите, лошото отношение. Много ли остава? Горе-долу. 13. Оказване на духовна подкрепа в трудни моменти. 14. Недопускане влияние и намесване от страна на лица, чието намерение са в противовес за стабилността. Или обичта между годениците. Уточнявам, че тук не посочвам имена, защото и двамата знаем за кого се отнася. Макар че в течение на годежа биха могли да се появят и други лица, попадащи в същата категория. Така, сега искрено се надявам да няма такива, защото вече ще заприлича на международен заговор. Томас, слушаш ли ме? Да, да. Разбира се. Искаш ли да направя по едно кафе, защото иначе ще заспя? Не, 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 аз ще го направя. Не искам да рискувам да ми се пробие дупка в стомаха. И това го щити за междучасие, защото после ще продължим. Хайде. Чакам, обяснете ми. Обяснете, защото това, което става тук, ме обърква. Какво искате да чуете, госпожо? Онова, което сте видели, се случи, защото през цялото време, откакто работя в тази къща, винаги сте се отнасили коректно с мен.
Особено госпожа Русалия. Тя е истинска дама и аз много я уважавам. Затова заплашвах госпожица Хелен, защото не искам да й причинява страдания. Искате ли да ви кажа нещо? Не ви вярвам, Сакариас. Но това е истината, госпожо. На идиотка ли ви приличам? Не, не дейте да ми говорите така, много ви моля. Аз съм много наблюдателна и забелязах, че госпожица Хелен тормози снаха ми. Но в същото време и вие тормозите, госпожица Хелен. Дебнете се взаимно, сякаш сте шахматни фигури, за да видите кой пръв ще обяви шах на царицата. Защо става така? Защо? Отговорете! Защото животът е такъв, госпожо. Защото едните изяждат другите, за да оцелеят. Понякога печелиш, а понякога губиш. Всичко зависи от хитростта на човек. Важното е нищо да не се оставя на произвола на жребия, защото късметът не съществува. Разрешете, госпожо. А, да. Когато искате, ще поиграем. На какво? Една партийка шах. Не съм Каспаров, но умея да се защитавам. Осемнайсет. Да се избягват споровете, като се зачита мнението и на двете страни. Същото трябва да се изложи обстойно, докато се постигне взаимно изгодно съгласие. Това е много важно, защото ние непрекъснато се караме. Никой от двама ни не иска да изслуша другия. Затова мисля, че това условие е първостепенно. Въпреки, че ако не можем да постигнем съгласие, най-правилно ще бъде да прибегнем до арбитража на някое неутрално лице. Да, или на съдът в Хага. А защо не е директно в ООН? Най-добре е да се обърнем към папата. Да, разбира се. Чух, че следващият папа щал да бъде аржентинец и може би ще се разберем най-добре с него. Следващия папа ще бъде аржентинец. Така се говори. Гениално! Защото ако папата наистина е аржентинец, така ще бъдем по-близо до Бога, нали? Ева, Ева, виж, не искам да има посредници. Ако ще има война, по-добре да се изправим лице в лице. По-забавно е. Томас? Томас! Не се подигравай. Ако не сложим спирачка на това, животът ни ще премине в къпги. Мисля си, че тъкмо този закон ще предотврати евентуалните конфликти. Ева, знаеш, че в тази страна, ако спазваш закона, падаш в капана. Чуй тази точка. Тя най-много ми харесва. 19. Да се дава приоритет на моите желания, следвайки мотото, което гласи първо жените и децата. Стига, моля те, стига. И 10-те Божи заповеди не са толкова сложни като това. Разбира се, но аз не съм Господ. Не разполагам дори и с половината от неговото време, за да обобщавам и синтезирам. Така че ще търпиш. Дай ми малко почивка. Малко почивка и ще продължим утре. Що ми искаш, отивам си. Не. Не исках да кажа това. Тогава? Исках да кажа, че това малко ме отекчава. Отекчава те, значи? Сладър. Значи се отекчаваш да научиш какво да правиш, та връзката ни да тръгне веднъж завинаги? Не, любов моя. Защо не го направим по-простичко? Вместо да четем в тетрадката всеки път, щом сбъркаме, защото се случва, разбира се, това да, това не, това може, това не може. Да, и за това нещата не вървяха. Аз стигнах до извода, че трябва да изясним всичко много добре. Така, изведнъж. Искаш ли да ми бъдеш годеник или не? Разрешете, мадам. Какво има, Сакариас? Искам да ви попитам нещо, мадам. Госпожица Хелен, идва ли да ви досажда? Откакто дойде в тази къща, не прави нищо друго. Но днес надмина всичките ми очаквания. Не се безпокойте, мадам. Аз мога да я поставя на мястото й. Не. Вие не разбирате. Първо поиска да изгони и Бути, а сега и това. Тази жена е много хитра. И амбициите й не познават граници. Не.
Няма да е лесно да бъде спряна. Държи властта в ръцете си. Какво имате предвид, мадам? Иска да превземе всичко. Иска да оглави предприятието. И за съжаление ще го доведе до фалит. Господи! Господи, какво не бих дала, за да изчезне тази мръсница. Закълни се. Закълни се, че ще спазваш 25-те основни закона на нашия годеж. Закълни се. Заклевам се. Заклевам се, скъпа, макар че онзи деветият за въздържанието изобщо не ми харесва. Какво правиш? Опитвам се да те изкуша, за да видя дали ще се осмелиш да нарушиш закона. Очите ти. Очите ти са като две кристални езера. Водата им ме зове. Водата им ме поглъща. Давя се в нея. За малко да падна и да се удавя. Обичам те. Обичам те, Ева. Ти си единствената жена, която съм молил да ми стане съпруга. Защото ти си жената на живота ми. Лъжиш ме, хубавецо. Аз? Да, защото и на други си казвал, че са жените на живота ти. Не съм. Каза го на приятелката ми. Но това беше... И на мен ми го каза. Да, за теб вече знам. Но на мен ми го каза отдавна. Кога? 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 Когато ми подари тази хълкичка, обясни ми, че една циганка ти предсказала, че аз ще бъда жената на живота ти. Аз ли съм ти подарил тази хълка? Да. Ето днес ви нося специална закуска, Доня Русалия. Вместо препечени филийки ви направих сандвич с сирене, защото знам, че го обичате. Има и желе, и парче от лимоновата торта. Добре, добре, всичко е много хубаво, Иво ти. Благодаря ти, хайде върви. Бих я нарекла закуската на помирението, ако разбира се желаете да остана при вас. Защото аз не искам да ви преча, Доня Русалия. Не искам аз... Не ми пречеш, Иво ти. Всичко е наред. Добре, защото вече започнах да си мисля. Сигурно на Доня Русалия ни харесва как си върша работата вкъщи, ама от толкова години съм тук, щеше да ми го каже по-рано, нали? Всичко е наред, Иво ти, аз те ценя. А вчера ти казах да си вървиш, защото госпожица Хелен поиска така. Знаех си! Как така си знаела? Тоест предполагах, но тази жена е заседнала тук, ето тук! Ще ме прощавате, Доня Русалия, че така нахално се бъркам, ама защо ни кажете да се маха? Деда можех, Иво ти. Деда можех. Добро утро, татко, как си? Здравей. Прекрасен ден, нали? Явиш ти, на какво се дължи тази еуфория? На това, че съм щастлив, татко. Много щастлив. Знам, не ми казвай. Счупили сме рекорда по продажби с новите червила. Не, татко. Бизнесът може да носи само задоволство, но не и щастие. На това способна сам любовта. Днес философ ли ще бъдеш? Не, сгодих се. И този път, татко, напълно сериозно. Виждам. Това вие двамата ли сте или въображението ми? Наистина сме ние. Кога си дошла? Не беше днес.
Дойде с нощи. Това се казва добра новина. Наистина се радвам, че вече си добре. И за теб също, Илис. Много сме добре. Бурята вече отмина. Сега ще заведа Лусила до тях, а после ще мина през фирмата. Защото ще започнем работа. Искам да ми кажеш с какво мога да се заема. Добре, ще те чакам. Но искам да пазиш много Лусила. Желанията ви са заповеди за мен. Чао. Каква добра новина. Добро утро, добро утро. Здравей. Излитам за офиса, защото закъснявам. Какво ти става тази сутрин? Изглежда страхотно. Щастлива съм. Много съм щастлива. Томас. Здравей, братовчетки. Какво ти става, малката? Щастлива съм. Много щастлива. Томас, Томас. Лъшкиня, преструва се, за да ме дразни. Не, не или видя изражението. Много е щастлива. Добре, Малвина, желая ти приятен ден. Добро утро. Добро утро. Да, разбира се, чудесно. Какво искаш? Да. Какво искаш ти? Скъпа ми Хелен, настъпи часът на подялбата. За каква подялба говориш? Не се прави на ударена. Предполага се, че сме съучастници, нали? Тогава трябва да започнем да разпределяме благата. Знам всичко за предприятието. Много грешиш, Сакариас. С перлите аз купих 30% от Нерта и се превърнах в най-големи акционер. Но това си е само мое. И на теб не ти дължа нищо. Ако искаш да ме удариш, удари ме. Но ще си останеш един жалък скултак. Защото за първи път правя нещо законно. Снощи си дадох сметка, че го обичам с цялата си душа. Много се радвам за теб. Сериозно. Крайно време беше да се разберете. Сега трудното ще бъде да го обявим. И най-вече с Малвина. Не искам дори да си го представям. Сигурно ще му кажа цялата истина. Но нека го направи. Така ще проверя дали ме обича или не. Разбира се, че е така. Госпожица Хелен е в пълното си право да претендира за президентското място във фирмата, а също и за дивидендите от акциите. Кой ви е набил това в главата? Вие сте мръсна предателка. Казах ви, че се нуждаем от помощта ви, но под формата на заем. Ева, документите доказват, че акциите са на нейно име и в нито една клауза не е отбелязано, че тя е действала като твое подставено лице. Не можете да ни причините това, нещастница. Това кресло много ми харесва. Не може да бъде, Агустин. Тя говори глупости. То означава много за мен. Съжалявам, миличка. Но ще трябва да напуснеш този кабинет. Лауриано, да знаеш само какъв скандал се вдигна. Какво става? Отсреща. Минах покрай вратата и виковете се чуваха от коридора. Но защо? За какво се карат? Нещо с онази жена. Коя жена? Хелен, дето живее у вас. Може ли? Разбира се, заповядай. Извинете. Седни.
Какво става, Ева? Мария ми каза, че в кабинета ти е станал скандал. Бившия ми кабинет, искаш да кажеш. Какво? Защо бившия? Хелен пожела да управлява Нерта. И най-лошото е, че има право на това. Притежава 30% от акциите. Никой не я надвишава. Значи тя е най-крупният акционер на фирмата. Добре. Успокой се, Ева, не се тревожи. Аз ще се заема с това. Ще се заема. Не ме интересува, скъпи. Готова съм да забравя всичко това, дето ми каза, че още не си готов за брак и за деца. За момента и мен не ме интересува. Така че можем да се забавляваме заедно, нали? Малвина, не му е времето сега. Какво има? Какво има? Не ти ли хареса изненадата, която ти поднесох? Снощи много ми липсваше, скъпи. Нямаш ли малко време да се измъкнем? Не, не, не мога. Хайде, Томи, моля те. Бъди добричък. Имам среща с управителя на една банка. И какво? Нима управителят на банката е по-важен от мен. Не, Малвина, но имам среща. И с мен имаш среща, хайде. Хайде. Не ме карай да ти се моля. И ти изгаряш от желание, или не? Кажи. Или не какво? Желанието, скъпи. Стига, Малвина, престани. Какво има? Станал си ужасно груб напоследък. Трябва да ти съобщя една новина. Новина? Хайде. Обожавам новините. Хубава ли е? Сгодих се за... за братовчетката. Признавам, че съм изненадан, но страшно се радвам за теб, Хелен. Нима? Да, да. Освен това беше крайно време предприятието да попадне в ръцете на кадърен човек, а не като онази безотговорна сополанка, племенницата ми. За това, че съм кадърна, си съвсем прав. Все пак бях директорка на един елитен колеж. Предполагам, че управлението на едно предприятие не е много по-различно. Не, разбира се, че не е. Какво е това? Много се радвам, че ще работиш тук с теб. Винаги сме се разбирали чудесно. Казва, че където е горял огън, остава жарава. И като се виждаме ежедневно, огънят може отново да пламне. Не знам. Не вярвам. Разрешете? Заповядай. Очаквах те. Повече да не виждам този часовник. Свободен си, Лауреано. Не, не! Глупачка! Идиотка! Мръсница! Как можа? Как можа да паднеш в лапите на тази жена? Как можа? Успокой се, Малвина. Успокой се. Не, не мога. Не мога. Тя непрекъснато ти се подиграва. Лъжете. Малвина. Лъжете, използвате. Престани вече. Седни тук. Пусни ме. Пусни ме. Не съм очаквал, че ще реагираш така. Как искаш да реагирам?
Как искаш да реагирам? Дразня се, вбесявам се, че те правят на глупак. И знаеш ли кое е най-лошото? Най-лошото е, че не искаш да ме чуеш. За какво да те чуя, Малвина? Че тази жена не е искрена с теб. Отново ви безпокоя, мадам. Трябва да разговарям с вас. Добре. Слушам ви. Мадам, в тази къща се чувствам много добре. Наистина ми е добре. Но вие ме знаете, че съм неспокойна натура и ми се иска да се издигна. Прав е бил онзи политик, дето е казал, че в тази страна парите не се изкарват с работа. Мога да направя така, че госпожица Хелен да не ви безпокои повече. Тази жена е същинска харпия. Щом ви казвам, че няма да ви безпокои, значи наистина няма да ви безпокои. Какво сте намислили, Сакариас? Много ви моля, мадам. Аз съм разумен човек. Истински професионалист в областта на обезвреждането на разни досадници. Стилът ви ми допада. Ще се уверите, мадам, и ще останете много доволна. Обаче ще ми трябва малко повече свобода понякога да излизам от къщата. Знаете ли, имам си едно осиновено момченце. Излизайте когато искате, но сега напуснете. Веднага. Разрешете, мадам. Гледахте 131-и епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла», представен от Еврокам. Превод Луиза Топозян. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищалов, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Тон режисьор Борис Георгиев. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.